Разрових се в българския интернет и не намерих почти нищо за понятието гастрософия. В речника на чуждите думи в български език думата също отсъства, затова накратко. Гастрософията е философско-културно направление, което разглежда храната не просто като биологична нужда, а като изкуство, култура и начин на живот. Терминът произлиза от гръцките думи гастер за стомах и софия за мъдрост, т.е. означава буквално мъдрост за стомаха или в по-преносен смисъл философия на храненето. Основни принципи са радост от храненето. Храната трябва да носи интелектуално и сетивно удоволствие, а не да бъде просто механично приемане на калории. Осъзнатост и споделеност. Важно е не само какво има в чинието, но и атмосферата, разговорът около масата и отношението към храната. Качество пред количество. Набляга се на чистите сезонни и локални продукти, отгледани с уважение към природата. Етичен избор. Изследва се екологичния и социалния отпечатък от производството на храна. Днес гастрософията е в основата на съвременни движения като slow food, които се борят срещу културата на бързото хранене и индустриализацията на кулинарията. В исторически план тази наука може да се проследи до древните египтяни, които още през 16 век преди Христа са осъзнали колко важна е храната не само за засищането на глада, но и за качеството на живота. По-късно гръцкият мислител Епикур казва, че от стомаха на човека произлизат всички извършени от него добрини. Още по-късно, през 16 век, френският философ Мишел де Монтен пише, че човек постига духовно развитие посредством добър външен вид и добри обноски и маниери, а физическото му възпитание е тясно свързано с духовното. Индивидът трябва да е способен да понася различни климатични промени, да се храни с определен тип храна, да поддържа определени хигиенни навици и така нататък. На пръв поглед гастрософията може да се разглежда и като наука за удоволствията на трапезата, която обаче не може да се ограничава само до удоволствието на некцето и езика. Тук стомахът символизира първоизточника на всички форми на апетита и съответно взаимодействието между различните удоволствия представлява център на гастрософичното внимание. Един от най-изявените гастрософи е френският писател Жан Антелм Бриа-Саварен. Той се ражда през 1755 в градчето Беле в югоизточната част на страната, близо до границата с Швейцария, и е най-голямото от 8 деца на буржоазно семейство. Баща му е уважаван местен адвокат, затова и за младия Жан Антелм е съвсем естествено да тръгне по същия път. Отива в Дижон, където се записва да следва право, но посещава и лекции по медицина и химия. След дипломирането си през 1778 се връща в Беле и започва да практикува професията си. Справя се толкова добре, че 3 години по-късно е назначен за младши съдия по граждански дела. А когато злочестия Луи XVI през 1789 свиква генералните щати, Жан Антелм е избран за представител на третото съсловие от родния си град. 2 години по-късно, вече след революцията, той става прекалено неудобен за новите властници в Париж, затова емигрира първо в Швейцария, а след това и в току-що създадените Съединени щати, където остава до 1796. След завръщането си отново се захваща с юриспруденцията, която му остава достатъчно време да се занимава и с други хобита. Пише книги, свири на цигулка и се отдава на кулинарни удоволствия. Обитава голяма къща в Париж, където дава разточителни приеми. Вечерите, които организира в дома си, стават прочути със своето превъзходство. Влечението към добрата храна той дължи както на семейството си, така и на региона, в който е отрасъл. Още от малък, от майка си и от нейните приятелки научава най-различни и любопитни детайли за кулинарните традиции, в това число някои тънкости при приготвянето на дивеч и други специалитети. Затова на по-зряла възраст започва да пише своя епохален труд «Физиология du goût», сиреч «Физиология на вкуса», която издава малко преди смъртта си през 1826. С книгата той създава нова форма на писане за храната и храненето и пресъздава не само начините на приготвяне на най-изисканите ястия, но и няколко теории за радостите от трапезните удоволствия, с които дава огромен принос за модерното изкуство на готвенето в Европа. В негова чест редица специалитети носят името:
Саварен, сладкишът познати у нас, както и вид меко сирене, подобно на бри, правено в Нормандия и Бургунд. За поколенията остават и негови афоризми, като истинският чревоугодник, изял пъдък, може да каже на коя кълка е спала птицата. Или десерт без сирене е като едноока хубавица.